вече, ти си Маноле. Здрасти, Асене. Здравейте отново, зрители, слушатели и консуматори на контракоментара на Асен Генов. Както обичам да казвам, заради многото си грехове и заради многото ви грехове, пак съм с вас, аз съм Манол Глишев и днешният контракоментар отново ще е с моя милост. Известно време си бях дал една пауза, до някъде отмързел, до някъде поради убеждението, че всичко вече е казано, всичко е ясно и просто трябва да се грабват паветата и тоягите. Убеждението още го споделям и ще го споделям, докато не го осъществим. Но Асен беше така любезен да ми каже: Маноле, ако обичаш, ти си човека без профил. Ето, виждате ме само в фас, в профил не ме виждате. Така че вземи да кажеш още някоя дума на нашата почитаема публика и ето, правя го, благодаря ти за възможността, Асене. Моля. Днес е 11 май 2019 година, нашия традиционен празник на светите брати Кирил и Методий. Така че честит празник на по-просветените от вас и на тези, които желаят да се просвещават. За съжаление, освен това е и датата на смъртта на Алеко Константинов. Някой ще каже: либерал, лош човек демек. Аз ще кажа: определено просветен българин, просветен човек. То тогавашните, прощай, че те прекъсвам, и либералите, и консерваторите по той време сякаш бяха доста по-различни от днешните. Като изключим Байгани, разбира се. Той е универсален образ и такъв безвременен. Той дори би могъл да стане и либерал, ако се наложи, защото келепир, разбирате. Да. Също така и магаря да ни тури, нали, магаря ще изберем. Това го знаем също. Да. Пък и дет се вика, той е либерал-консерватор. Ти бай рече, май си консерва, но ако можем да бъдем настанени на Солунската митница, пък да дерем и да остане. Виж, Асене, как даже и бай Ганьо, героя на нашия бай Алеко, тогава през 1890 и някоя година, в тези мрачни пост-османски времена, но пък светли поради антируски консерватизъм и про-български патриотизъм, както си му редат. И про-европейски либерализъм. Слава Богу! Та дори и в ония мрачни или светли времена на баят и Ганя, все пак дори и бай Ганя имал идеята, че даже и Солунската митница така трябва да я дереш, че да остане. Нашите сегашни бай Ганевци, пост-байовци и пост-ганевци, не искат да остане. И може би заради това си говорим пак с Асен. Това, което ме интересува в последните няколко дни и което ми се иска да превърна в тема на вашия размисъл, докато се занимавате с моята скромна персона, е следното. Понеже скоро ще има европейски избори, избори за евродепутати, за европейски парламент, важно ли е това за България? Много хора, и то добронамерени и честни хора, ще ви кажат: да, това е важно и гласувайте. Аз, за свое съжаление, ще ви кажа точно обратното. Не е необходимо Асен да е непременно съгласен с мен. Не е необходимо и да не е съгласен. Това е моята представа за изборите в България по принцип. Специално изборите за Европейски парламент не засягат само България. Те засягат много други държави и за много от тях, по-добре уредени от нашата, за много държави, които действително са държави, тези избори имат огромно значение. Проблемът е, че в България територията стои, нацията стои, народът стои, но държава няма. Обществото също, според мен, почти се е разпаднало. Може би, ей сега, докато си говорим, и хопи, ще се килне и ще се разпадне съвсем. В този смисъл и избори няма. Кого да избере? Хората на Бойко? Абсурд. Те са крадци, разбойници, простаци, убийци. Въобще е никаква милост за тях. Хората на Корнелия? Убийци, мръсници, простаци, ченгета, мутри, каквото се сетите. Също. И наследници на убийци. И наследници на това отгоре на убийци. Да, хората на Бойко са наследници само на Филии и Смаси, все пак. Те са си убийци без да са им наследници. Аз за това говоря за, извинявай, че те прекъсвам, пак говоря за първия и втория ешелон на БКП и ГЕРБ са втория, а пък БСП сякаш се оформят децата на първия ешелон, нали, да, внуците. Вярно. Да, едните са получили петици в МГУ, това са БСП, другите са получили тройки в УНСС, това са ГЕРБ. Така че да, това е точно така. В този смисъл, още кого да хванем? Патриотите. Кои патриоти? Те не са патриоти. Патриот съм аз. Патриот е Асен. А не, вие сте либерали, ще каже проправителственото там мръхливо нещо. Не, ние не сме някакви предатели или липтарди или така нататък. Не, ние сме просветените патриоти. Може да не сме дори съгласни винаги помежду си. Примерно аз знам няколко пункта, по които Асен не е винаги съгласен с мен. И това е естествено. Само че той е патриот, той обича тази страна. Аз също. Какво и обичаме? Малко абстрактно и обичаме, защото вие, скъпи наши приятели, много често правите глупости.
и не искате да си защитавате интереса. И затова не винаги ви хвалим. И не винаги ще ви хвалим. В този смисъл да ласкаеш населението не е патриотизъм. Този, който ви ласкае, ви лъже и ви презира. Този, който ви хули, може би е ваш по-истински приятел. Айде сега да се върнем на темата за изборите. Кои патриоти? На Каракачанов. Той е Ченге. Агент Иван. Не може да се гласува за такива хора. Негов ли беше онзи либерал Джамбаски? Той да оглави Делс. Кои други патриоти? На Валери Симеонов. Този, дето наруга българските майки. Дето им каза да си приберат децата и да не ги показват пред публика. Този ли е патриот? Не. Не, това не са патриоти. Това не са хора. Така че оставете големите възможности, големите партии. Искате още да се интересувате от темата за изборите, за европейските избори, а после може би евентуално за общински, парламентарни и така нататък. Някой ще каже, ами Маноле, избери демократична България. Коя демократична България? Има ли такава? Аз мисля, че няма. Аз мисля, че историческия компромис ми дойде байгън. Дойде ни повече. Стига толкова. До кога едно и също? До кога Христо Иванов? До кога Радан Кънев? До кога Атанас Атанасов? Стига вече. Тия хора не са сериозни. Имахме им доверие в 2013. Те ни предадоха. Имахме им доверие в 2014. Те пак ни предадоха. Даже в 2015 остатъчно доверие, някакво нещо за тях. Защото са демократи, защото и ние сме демократи, защото искаме Европа. Защото искаме цивилизация, ред, някаква законност, нещо нормално и естествено. И тези хора само се караха и се предаваха един друг и само правеха исторически компромис и трикове с презрение Бойко Борисов. Тези хора за далаверка, за един лев, за едно не депутатско място, за обещание за депутатско място ще продадат майка си. Стига с тия лъжедемократи. Те са като лъжепатриотите. Нито Каракачанов е патриот, нито, поне според мене, Радан Кънев е демократ. О, той по убеждение може и да е демократ, той не е тиранин някакъв. Най-малкото няма възможността да бъде тиранин. Но по ефективност от действията му, стига, не е за мен. Мисля, че не е и за вас. Мнозина може да ми се сърдят, може да ми се карате, може да кажете, Маноле, край, писнани от тебе и твоите глупости. Казвам ви какво мисля аз за себе си, с горчивия си вече опит. С горчивата си лична преценка. Аман от тези. Аман от същото отново и отново. Хубаво, какво да правим? Да гласуваме ли примерно за Иванче и Петрова? Не мога да ви препоръчам своя избор. Не мога да ви кажа, правете като мен. Това би било безчестно и би било същото като Радан Кънещините. Гласувайте за мен, аз съм красив, готин, не знам какво си. Стига, стига. Не. Аз ще направя каквото аз съм решил. Аз ще гласувам за Иванчева и Петрова. Но не заради проклетите избори. Аз не вярвам в изборите, когато те се отнасят до днешна България. Изборите в днешна България, с днешни български кандидати, дори и те да са добронамерени хора, се печелят само от ченгета и мутри. Матчът е предварително свирен. Условията на играта са зададени от непочтени хора, от крадци, разбойници, клептократи. Това пак означава крадци, ама на гръцки. Така че, да, аз може и да гласувам за Иванчева и Петрова. Ще го направя само от хуманни подбуди. Това е най-важното според мен. Но ако става дума за политически, изборни подбуди, вземете една химикалка, идете в изборния ден, нарисувайте някаква крайно неприлична картинка на бюлетината и си идете вкъщи с чиста съвест. Изведете децата и кучето на разходка, идете за гъби. Ама как така? Ти искаш ГЕРБ да спечели? Или искаш БСП да спечели? Или искаш ДПС да спечели? Чакайте, че ги пропуснах тия, ги мразя най-много от всички. Не защото евентуално се водят турци, не. Защото са най-големите разбойници от всички, защото Доган е бащата на ченгетата в момента. И защото Пеевски, разбира се, просто като го видя ми се повдига. Ами разбирам за него, че не се знае дали е жив. Писали боец до Светия Синод и до Мефтийството да им кажат, аджеба, дали е предал Богу дух и дали са услужили, нали, за упокойна молитва. Ами... Прекъснахте, но... Не, ти не ме прекъсваш, ти казваш нещо вярно. Той е Шрёдингеров депутат. Ни жив, ни умрел. Като граф Дракула. Като назгулите от Властелина на пръстените. Хем са живи, хем не са. За такъв човек не може да се гласува, пък и си спомням, че преди 5-6 години ние май се дигахме много хиляди хора да викаме по улиците заради тоя... Успял млад мъж. Така. Да го заради кажа. Тоя. Да.
Не, и ДПС не ги искам. В никакъв случай. Ама ти си за тях, за ДПС, за патриотите, патридиотите, извинявайте, за ГЕРБ, за БСП. Щом не искаш да си за демократите, щом не искаш да гласуваш? Не. Искам нещо съвсем друго. Искам всички ние да осъзнаем най-сетне, че в България избори в момента не се провеждат. Провежда се театър. Дори и случайно на сцената да излезе добронамерен статист, той няма да бъде допуснат до финалния поклон. Няма. О, евентуално, може би, ако се напрегнете всички демократи по села и паланки, да, евентуално, недоемигриралите и така нататък, да гласувате, може и да вкарате половин Радан Кънев в по-долната камера на лявата резервна скамейка на Европейския парламент. Може и да успеете. Успех? Добре, вкарайте го. И какво това? Ще оправите България? Не. Не. Не, радикализирайте мисленето си, скъпи мои съграждани, сънародници. Престанете да вярвате на българските избори. Ако се намирате в Германия или в Франция или в Швейцария или в, да знам, Шотландия или където там си искате, гласувайте на местните избори, гласувайте за местния кандидат, защото по принцип човек да прави избор е правилно, необходимо е. Но в България е възможен един само друг избор. Според мен. И той е такъв. Презрете изборите, разпространете сред близките, приятелите, колегите си, че тези избори не са избори и започнете да се въоръжавате. С търпение! С търпение! С здрав разум, с отчаяние, с ярост, с нетърпимост към крадци. Цялата българска държавна машина, включително избирателната комисия в момента, е в ръцете на старите ченгета от преди 89-та година. Цялата българска държава е тотално пленена. Такова нещо в България последно е имало в 88. Преди това, може би по османско време, точно преди априлското въстание. Това е България в момента. Поробена територия. Ние сме под герберско робство. Не сме под турско, не сме под фашистско, даже и под руско баш не сме. Ние сме под герберо, патриотарско, марляшко, ченгеджийско, мутренско робство. Иго. Потисничество. Това нещо трябва да се промени. Това може да се промени само с тия двете. Ама не само моите. Не, няма да ходя по арестите сам заради всички ви. Ще ходите всички заедно с мене. И с други хора, разбира се. Това не е за да се изтъква някой си като личност. Не, не, всички ние трябва да започнем да се борим, да си върнем страната. Това е послание на наистина радикална нелоялност. Защото тези, които в момента управляват България, и те може да не са само днешната партия или коалиция, която е управлява, те може и да са утрешната подобна. Те може да са ДПС, БСП, патридиоти, марешки, магарешки, не знам кой си, телешки и волски. Утре може Станислав Трифонов да ви стане министър на нещо, Господ да брани. И тогава ще се чудите откъде ви е дошло. В други ден може евентуално, примерно, проруските паравоенни да се опитат да направят някоя шашма в източна България. Това може да бъде огромен проблем за страната ни. И тогава даже и ГЕРБ ще ни се види песен. Заради това ние трябва да започнем да се опитваме да си връщаме страната. Поводи имаме. Не са ни нужни само дълбоки причини. Единственото, което ни липсва, е само гнева, енергията у нас самите. У вас, мили мои приятели, у вас. Тук да те попитам. Питам. Аз се слушам внимателно. 90-те години. Да. Цялата декада. Народът беше беден. Там имаше Луканова зима, Виденова зима, банки фалираха, инфлацията скочи, там няколко, колко беше, 1500%. Да, пирамиди се появиха, да, аз всички детали не ги помня в хронология, но така имам някакъв общ спомен. Да, и това беше, икономическия стимул е всъщност този, който може да изкара хората, дето казваш ти, нали, да се въоръжи с ярост, нали, и да излезе по улицата, да иска промяна някаква на системата. Не да я иска, да я вземе. Да, точно така, горе-долу така се случи, нали. Сега обаче нещата вече далеч не са такива и ми се струва, че такъв сценарий е невъзможен, защото хората вече живеят прилично, хората имат европейски доходи, но въпреки това има, нали, прямо политици, които спекулират с Европейския съюз, колко бил лош и така нататък. Да. Аз съм на мнение, че еврофондовете в България разлъщават в много голяма степен политиците, защото се краде от 50% нагоре от еврофондовете се крадат. Нали, твоята оценка е консервативна, да? Ако съдим, примерно, по... Да, консервативна, да. Ако съдим по къщите за тъщи, примерно се краде
може би към 80% нали, са откраднати от еврофондовете. Но в тази... въпреки това казваш ти, да, все пак. Но, да, но въпреки това, завършвам си въпроса, въпреки това ми се струва, че такава, такова въоръжаване с ярост да. Е невъзможно днес, защото народеца сякаш много овчедушно го раздава. Може и да си прав, но може и да не си. Според мен, първо се краде наистина толкова много, а и то явно не е само според мен, ние споделяме тук това разбиране. Краде се толкова много, че в крайна сметка гражданина се унижава. Страшно много хора живеят с ушким прилични заплати, да, но спестяват ли тия хора? Успяват ли да спестят, ако не са мутри? Кой беше от министрите, беше казал на времето, бе един мъж на 50 години, ако не е събрал 50 хиляди лева, той къв мъж е? Доста малко хора в България са събрали 50 хиляди лева на 50 годишна възраст. Да не говорим на 36, да не говорим нали, на 26, да не говорим на 46. Не са много тия хора. Може би няколко хиляди души. Колко от тях са читави? Колко от тях, примерно, зависят от себе си, от бизнеса, който правят или в който участват? Примерно в IT сектора, там има хора, които се справят наистина добре. И то честно се справят добре. Но това са малък процент от населението. Колко от обикновените граждани и селени, мъже и жени, бащи и майки, а и синове и дъщери на възрастни, често пъти бедстващи хора, се справят добре и спестяват някой лев и не са в ежедневен лек стрес? Не са много. Добре, аз съм склонен да съгласи с теб, че хората са загубили критерии сякаш за това какво е бедност или поне тази нали, няма достатъчно голяма критична маса, които да се чувстват бедни. Но въпреки това, това е факт и какво друго тоест, може... Тоест не се чувстват, казваш ти. Ами така мисля, да, ето сега, ако се разходим с теб, ние сме в една хубава градинка, макар и загрузена с едно там нещо. Трупилище, да. Да, но ако се разходим в кафенетата наоколо, нали, ще видим хора, които седат и нали, пият кафета по 5, 10, 15 лева, примерно бройката. Това до някъде, как да го кажа... Айде, това е София, да. Но и страната не е много по-различно. Имах друго преди. Страната е съвсем различно, разнообразно е безкрайно. Има места като тези, за които ти говориш. Тоест, да, има пълни кафенета, разбира се, че има. Големия парадокс е като този в стария виц, старата приказка. Хората много често се чувстват крайно несигурни и оттам понякога го ударят на айде да хапнем, да пинем, да се видим. Това не е сигурност, това не е спокойствие. Това е форма на ами то това ще ни остане. Известна форма на отчаяние понякога. Ми то сега какво да пестим, то не може да се спести, дай минки, тук последната ракия. Хората го правят това. Това съществува в нашата нагласа. Стария виц, май в някои от нашите по-стари предавания, даже съм го цитирал, за падишаха, който вдигал данъците, докато населението мрънкало, роптаяло. Но в момента, в който населението тръгнало по кръчми и вече го ударило през просото окончателно, падишаха казал, бе, може би трябва да смъкнем данъците. В този смисъл, до някъде това, което ти казваш, ми напомня този виц. Но това е ефтино измъкване. Нямам предвид да се измъквам ефтино. Не, аз и не искам и да те провокирам. Не, в смисъл, не да те провокирам. Не търся слабост. Просто разсъждавам, защото аз съм мисля в тази посока и наистина виждам, ето, примерно виж чехите, нали, посрещат безсмъртния полк, една изцяло пропагандна руска, на Руска нощ, федерация. Да. Да, с плакат, с огромен транспарант, Сталин и Хитлер започнаха войната. Исторически верен плакат. В Полша не ги пускат, в Грузия дори нали, викат Путин, хуйло и така нататък. Uh-huh. А в България бяхме аз и още двама-трима души, които са нали, мои лични приятели, с което не укорявам другите, които не бяха. Нали. На мой опит нали, да, така, да провокирам някакъв размисъл у хората относно факта, че съветската армия ни окупира. Та мислата ми е, аз съм, честно ти кажа, обезнадежден по отношение на, така, на познавателното ниво на българския народ и неговата вече очевидно пословична търпимост. Търпеливост. Търпеливост, да. Иначе той е нетърпим, в смисъл, че аз трудно го търпя. Да, търпеливост да. Има. Разбирам те. Ти като ми говориш за, естествено, за съветската армия и нейното участие в източноевропейската и в частност българската история, си теглиш към твоята тема, аз си тегля към моята, не ми се сърди. Не. Но мисля, че те са свързани, да. Тоест прав си да споменаваш тия неща. До някъде това, което казваш за пословичното, така, волска търпеливост на нашето гражданство, си прав. Но, тъкмо заради това трябва да се говори. Хубаво! Нека това послание, което аз изказвам пред нашата публика, да е непопулярно. Нека то да изглежда като утопия, нека то да изглежда като лудост, нека то да изглежда като веоне брадатия неформала идиот. Добре, добре, нека, ако. Казвал съм го и друг път, пак ще го казвам. Самото отчаяние, примерно ти казваш, аз съм леко обезнадежден. Аз също съм си го казвал много пъти и публично съм го казвал. Абе, нищо не става.
не, не обществено обезнадежен. Да, в личен план аз съм окей. Okay. Да. За това говорим. Говорим за обществените неща. Това идва, отминава, пак идва и пак отминава. Въпросът не е в това какво е настроението ти. Въпросът не е в това коя е последната новина, която си прочел и дали тя е насърчаваща, вбесяваща или отчаиваща. Въпросът е в цялостното ти мнение, или в случая моето цялостно мнение, за това какво е необходимо, какво е редно. Не говорим за това, което е лесно и което ще стане веднага. Не, говоря за нещо съвсем друго. Може ли да се говори за необходимото? Ако щеш дори само на абстрактно ниво. Да, може. Да, това е въпрос на повторение, насищане. Постоянно и отново излагане на една и съща, вярна по същество, макар и трудна и неприятна кауза. Кой би повярвал преди 10 или 15 или 20 години, че ще има хора, които в наше време ще твърдят, че Земята е плоска? Никой. Но ето, че вече има такова движение. И тогава ние трябва да почнем обратното. Трябва да почнем да им повтаряме, че Земята е кръгла. Трябва да почнем да им казваме, че денем свети Слънце. Нощем, ако нещо въобще свети, е Луната. И тя не свети, а отразява. И така нататък. Не са ваксините проблема. Да си антиваксър не е разумно. Да си комунист е глупаво. Да си гербаджия е глупаво. Да си патриот е добре, но не и лъжи патриот, а там Джамбаски и другите, нали, момчета. И с терасите по тях. Няма нужда да се говорят нещата, които ще се преглътнат лесно. И ще се понравят и веднага ще станат част от удобното разбиране. Не. Има нужда да се казват нещата, които никой не иска да чуе. Само че тия неща винаги проникват във вниманието бавно. Бавно, но проникват. Това е единственото, което трайно остава. В този смисъл това е и моя отговор към тебе, Асене. Ние трябва да казваме на хората, или поне аз смятам за свое задължение, може би и не само за свое, че на всички хора трябва да се казва това, което те не искат да чуят. Изборите в България, не по целия свят, в България, в моментното и състояние са купени и продадени и няма да има ефект от тях. Или ще има ефект само в полза отново на ченгета, отново на руското лоби, което е криминално и жестоко. Отново на мутрите, които са част от целия проблем, отново на корупцията. Без значение дали тази корупция ще се оглави от ДПС или от ГЕРБ. Едно и също е. Затова забравете за сегашното състояние на България като възможности за избори. Въоръжавайте себе си, първо мислите си, самочувствието си, страха си, ако щете. Започнете да мислите за това как да премахнем цялата корупция. Как да започнем от прокуратурата. Как да я натиснем, как да я оплашим, как да я променим. Как да прогоним Цацаров и следващите цацаровци. Да, защото на този му остава още мисля, че година до края на мандата нещо от рода. Още по-лош. Някой ден Цацаров ще ни се види като много мек, либерален, демократичен и свестен главен прокурор, ако продължаваме така. Това не може да продължава повече. Същото се отнася за правителството, същото се отнася за Народното събрание, областните управи, полицията, нашата мила полиция. Тя трябва някак да се промени. Тя трябва да спре да бъде милиция. Тя трябва да почне да служи на нацията. Тук съм абсолютно съгласен с теб. Аз се потресох тези дни, и малко театрално звучи потресох, но това е почти точната дума. Да. Защото покрай тези събития, нали, първомайско-деветомайски, имах така възможността да си говоря с полицаи. И, как го кажа, бях потресен от тяхното ниво на политическа култура, тези, с които разговарях, не всички, признавам. Ти даже говори за историческата им. Има много готина, има много готини хора. Един от тях ни каза, че бе, какво занимаваш тия тук? Всичките повечето са медицински, лабилни или нещо от рода, нали, случаи, с което бях много съгласен, нали, на това шествие този ден. Но огромният процент, смазващия дори в полицията, са хора, чиято политическа култура е на ниво конспиративни теории в Брадва, Секира, Пик. Никой не е кацал на Луната, да. Точно. Не, дори това, айде да речем, обичат фантастиката, нали? Или да. Фантасмагорията, нали? Обичат фентази романчета. Говорят и за политическа култура, нали? Нещо свързано с това, да речем, в смисъл най-острите, най-мрачните конспиративни теории, нали, за ционистския заговор и някакви такива неща. Виждали сме и полицаи с георгиевски ленти, това е истина. Да. Дори такива имаше. Аз даже не говоря толкова много за политическата култура на полицая. Въобще имам преди цялата държавна машина, която в момента е пленена и превърната в посмешище. Тя е инструмент за тормоз на обикновения човек. В този смисъл, политическата култура на полицая, дори да е висока или дори да е ниска, трябва да си остане негова, когато той е с униформата. Без значение дали тази униформа е елегантна или грозна, като сегашна. Но той трябва да служи не на мутрите, не на ченгетата,
не на това, дето той му вика, грешно му вика държавата. Той трябва да служи на нацията. Точно като войника, между другото. Ама той не може, виж, като има ниска култура, политическа, историческа, всякаква. Като е зле възпитан. Нали, той няма, той няма лицето Хикс, няма значение кое е, той няма ориентири, защото ние с теб вероятно не сме най-интелигентните хора на света. Вероятно има милиони, даже милиарди може би по-интелигентни от нас. Но като за България имаме, се справя. Но имаме базисна култура, да, която ни позволява да се ориентираме и да вземем правилни решения. Понякога. Тези хора не могат да вземат правилни решения. Ето, виждаш какво се случва вчера. Оня ден на този паметник, още сигурно пред съцветята. И хората са масово тези 30 години, според мен това, което ченгетата успяха да направят, е, че успяха да промият в чудовищни мащаби мозъка на българина. Да, добре, така е. Аз затова повтарям едно и също и ще го повтарям, докато ни свърши времето. А и примерно след седмица пак бих го повторил, да, но под някакво друго заглавие и форма. Българинът масово, често, не винаги, но често, и също това важи за всички български граждани, не само българите етнически. Това важи и за ромите, това важи за циганите, да, казано по-народно. Да, всички български граждани. Тега, за турците, арменците, евреите и прочи. Всички, които сме, Левски го е казал. Всички, които сме в България, всички, които живеем тук, тук се храним, тук си вадим хляба по един или друг начин, сме в един кюб. Всички ние, повече или по-малко, страдаме от това, че много се краде. От това, че ти казваш, бе, да, малко доходите се поподигнаха, но все едно слушам Бойко Борисов да ми го казва. Той като ми каже, че грее слънце, гледам през прозореца да видя случайно да не е полунощ. Не, доходите не се дигат. Всички страдаме, защото доходите ни са много ниски всъщност. Те са изкуствено занижени. Затова много хора си траят. Верно е друго, което казваш. Страшно много хора са с смачкан начин на мислене, повреден начин на мислене. Вярват в конспиративни теории, вярват в глупости, само и само съкън да не повярват в нещо просто, ясно и очевидно, просто защото то звучи страшно. Той като бездната на Ницше, дето ти я поглеждаш и тя поглежда в тебе, е ужасно. Това е така. Но точно заради това, тая бездна, ето ние с тебе сме бездната в момента, ние поглеждаме в тях и им казваме: пичове, нещата не са добре, от вас се краде. Много се краде. В Европа тук там е, може и да се попокрадва, да, в Штатите, в Япония, може и някъде там по цивилизования свят също да се попокрадва. Но у нас се краде яко. От вас се краде, от вашите данъци. Данък смет, ДДС за всяка стока, която си купите. Аз така го обяснявам. У нас се краде в мащабите, в които в другите държави не се краде. Да. Количествените натрупвания вече са довели до терасови и апартаментови изменения. Не. Даже да не кажа до офшорни фирми с гигантски банкови сметки. За милиарди левове става дума. Наши левове. Заради това нашите баби и дядовци нямат пенсии. Така че, нали всичко е ясно. Колко точно повече трябва да се умува над въпроса дали българина се е замогнал. Да, по-добре, отколкото в 96-та, със сигурност. Колко по-добре можехме да бъдем още. И, да. И колко по-добре можем да бъдем всъщност, защото що в условно или преизказно или минало. Искам ми се да се ориентираме към завършване на този разговор. Аз ще провокирам в тази посока, така да коментираш. Българина можеше да е много по-добре, но как да обясним на хората, че за това, че не е добре в момента, не му е виновен Европейския съюз? И кой му е виновен? Еми, Европейски съюз какво прави? Дава пари. Той това прави. Значи той му е виновен, защото тези пари ги крадат едни дебълсерковци тук. А значи той дет ни е дал едни пари, той ни е виновен. Окей, нека той да е виновен. Тогава да ни спрат парите. Защото те Хелен, че не стигат до тебе и мене. Нали, прочутите грантове май стигат до Бойко. Те не стигат до тебе и мене. Фондове, как беше? Фондове, фондове, грантове, субсидии, семия, да, тая, субсидии, парите. Да, е, парите, парата, сухото, потока. Горивото. Къде отива? Отива в Бойко. Отива в Доган, което е много лошо. Отива в фонд за меделие. Фонд за меделие е ДПС. ДПС е Доган. Доган е Русия. Всъщност, чрез България, Европейски съюз сякаш поддържа не само местните мутричинги, поддържа и он е тираничен режим в Москва, който на това отгоре иска още пари от нас. Не знам дали Европейския съюз ни е за нещо виновен, нито пък дали ни е за нещо много правилен. То е просто едно позитивно явление в нашето ежедневие. Той е като слънцето, деца вика, и въздуха за всяко живо същество. Не, не, той просто е нещо, което помага да се работи. Не е той крив, не е той прав. Ние трябва да си свършим работата. Като граждани, като българи, като мъже и жени. Това е моето разбиране. Окей, като ножа. Можеш да се порежеш, срежеш яденето, хляба с него и можеш да си отрежеш пръста. Ей, това имам предвид. Ми добре, добре, айде. Пък лятото пак е време за размисъл, може би може да отделим едно-две, един-два разговора да посветим на предстоящите на есен местни избори в София. Местни какво? Избори в София. Предстои да изиграем театъра избор на кмет.
А междувременно какво ще стане с граф Игнатиев? Още ли ще караме гондола по него там, каравела, каяк? Не знам да ти призная. Яхта. Аз сега искам да видя какво ще се случи с пространството около паметника, храм паметника Александър Невски. Аз искам да дигнем протест за този паметник, храм паметника. Е, тя, нали, там отметна се, по-скоро не се отметна, поясни, госпожа. Тоест излага. Ми да видим, да се надяваме, че нали, един път политик няма да излъже. Аз България, съм оптимист. Фандъкова да не излъже. Аз съм оптимист. Не, и съм ти си добър човек. Да, опитам се напоследък да бъда по-добър, отколкото бях преди. Така. Не знам това. Добре, Маноли. Благодаря ти, вече близо 30 минути разговаряме. Но пък си заслужава, защото колко 3 месеца може би не разговаряхме. Не, вече не си говорим. Да, не, и преди нали, не сме го правили този видео формат. Да, Фандъкова лъжа, не знаеш. Да не, аз не твърда, че не лъже. Само казвам, че написа Фандъкова нещо, нали, че медиите лъжат. А, значи тя не лъже, те лъжат. Давай, ясно. Да, това всичката ни работа е такава. Е, това е, това е най-готиното. Нали, Бойко цял в бяло, Фандъкова в бяло, а ние кретени. Не е така. И медиите лъжат. Да. Кои меди? Ама не лъже Пик, не лъже Блиц, не лъже Брадва и Секира, лъже примерно Дневник или Бивол. И медия. Не, Пул. Медия публикуваха. И Терминал 3. Те публикуваха май... Абе, общо взето, Таймс не лъже, а Правда не лъже. Да. Да, май е обратното обаче. Май Фандъкова лъже. Russian Television, RT не лъже, но CNN и кои бяха там още, нали, лъжат. Те, либералните медии. Да, точно. Добре, Маноли, благодаря ти наистина. Приятели, това беше днешния авторски с лек стимул от моя страна контракоментар на Манол Гришев, както и той каза, не сме длъжни да съгласим с него, но нямаме никакви права да му отнемаме думата. Нали така?